Така, хора, разпънали сме чаршията, не мърдай. Не мърдай. Втора част. Но Да, във втората. тиганчетото. Да. Но това е супер готино. Това е супер кют, хора. вижте Да, го. и сега време е да го режем. Да, отзад на нощче. Actually, успя. И сега да видим как ще го взема. Това е момента на истината. Това е супер готиното. Не ми харесва. Искаш ли моето? Да. Не заповядай. Не ми харесва. То той пада. Така ли аз искам? Кълцаме. Не. Аз мисля, че ще желирам бомбон. Желирам бомбон. Между другото и аз. Хора, това е супер сложно да го вземеш. Не бях впечатлена много. Така че го подаря моето на Жулка. Изкарах ти му бъхти прасета. Не, просто на мен не ми харесва. Ама е готино с тия покащите балони. Аз ми викам балони. О, мага, чуваш ли го? Така, сега се плюскала, защото имаме още неща да отваряме. Да, това ще го оставя за Следващото ще си го изядеш после. Стига си Да. плюскала. Стига си да е това. Да. Следващото е това. Аз към това. Не, аз исках него. Добре, как ти да? Така. Между другото, да дадем оценка на тези му. 3. 9. Така. Ще ми Сега отваряме тези. На моето пише Спрайт, на нейното пише Фанта. Аз исках и това. Защото аз като цяло не обичам Спрайт. Много странно не обичам Спрайт. Аз обичам повечето. О, мага, какво е това? това е дъвка. Добре, 3, 2, 1. Ау. Ти брашно ли? Какво е? Аз може ли мога да го отхвата? Еу.